И здравейте, геймери, аз съм Алекс GamerBG и тук с мен е Алекс GangsterBG. Здравейте! И си решихме днеска двамата да снимаме клип. Yeah. Защото само той е на линия. И ще снимаме на Egg-Wars. Това ми е първия клип на Egg-Wars. Ако искате още от тази поредица... Team 7! Идвам. Аз влязох. Дай, кой тип? Янър и Ред. Да, и аз съм там. Да ви кажа само, ако искате да има още от тази поредица, не забравяйте да харесате или да напишете в коментарите. Окей. Къде си, бе, брат? Тук подскачам като... Ето, чакай, къде? Ще чета книга. И не забравяйте да се абонирате за моя канал. Какво става тука? Какво прави точно кой е? Или тая, не знам. Мани се. Ти го пиши, аз имам на голда. Да си знала TNT. Аз повече уж няма да пиша. Защото са без да исках, аз съм си пуснал да таковам. Лад човек, кога чупат яйца тия, бе? Те хакери, бе! Та се взривява. Брат, имам две TNT-та, той ми даде. Струва ли се ли там сложи TNT? Май сложи се чу нещо. Брат, обсидиан имаш ли? Да, 3. Ела, сложи, или аз ще да си го взема. Дай. Нали знаеш как? Да, знам. Просто не иска да излиза. Това. Не, че аз събирам тук за апгрейди. Човек, викам ти, че повече ще гледам да не пише, защото сега преди малко без да искам спрях клипа. Спрях клипа ли? Да, защото като натискам пъто, тогава снимам. А сега без да искам, написах една дума с П и... И сега какво ще правим? И сега още... Аз го възстанових клипа и той сега продължава. Ей! Окей. Имам едно голд, а то според тук сам седи на място. Пишем му да сама, ако може. Махни се! Не моля ли да щупат яйцето и той да го убият и после ние да... Но човек, тия какво правят? Ние още не сме починали играта и те почват да ги убиват. Знам ли, брат? Окей, ти в момента с хака ли си или не си? С хака съм. Но там много ма дразни. Човек, да вземе супер много айтеми от нещо, да вземе супер много на ти, например, голта ти, не да ми такова. Айрон? Да. Да вземе и да лефнеме и двамата заедно. Окей. Стал. То. Че с фрапс ли снимаш? Не, да. Аз снимам с OBS. То ми дава блокчета. За какво си ти? Да оградиме да се пазим от нея. Искаш ли да съберем много дъма и да ги хвърляме пред него? Да му викаме, аре, ела сега ще дадем дъма и той да ги свърлим от света. Да, направо ги пуснем там, брат. О, майко, гати, яко ще е. Ма не бе, човек, да й кажем, ела да ти дадем един стак дъма, а той да е действително само един. Да, и ние го хвърляме направо, брат. Да. То съм дал самата блокчета. Само аз път към мидъл. Освен да ми вика, преди път към мидъл се ми вика. Окей, аз съм. Той е роден 2009-та. Що ме 2009-та пише, значи роден 2009-та. Нали? Ние сме два много по-големи от него. Той май сега на 10 или 9 години.
Не. Не ще така на колко ста, на 7. Охо. Те заради това не знае това. Как пише ми, той май... Той не знае май как се пише. Че как? Човек ти правиш път към една медуза. Да, медузата ще ходим към там. Добре, значи аз ще направя в... Много яки. Аз взимам 64 или такова. Голд. И идвам ма не стигай чак до мидъла. Що? Така. Аз мисля, че ще стигна слава. Човек, супер гладен съм. 4 хънгър съм и та не ми дава храна. Тя пак ще даде храна. Ой, това е момче, бе. Не ме интересува какво, ако иска и говедо да е. Брат, ние ако не бяхме тук, те ще... О, човек, там горе има един чест. То се хак, бе. Как се е качил тъй? Аз знам как, аз мога да се кача. Най-отзад. Аз ще му взема работите. Има ли нещо вътре? Има 7 TNT. Взели го? Да. Зарао. О май гад. Човек ще ми донесеш ли храна? Окей, Ама имам. да ми моркови, защото те са по-изгодни. Окей. Пържолите една пържола за 5. Заберам. Не ми ги взимай. Нати задник. Взимахте единия гол. Нати. Бате, бъгна ми. Да, е. Айде, готово вече. Имам 64 голд. Теле. Да, не, аз ще правя айтеми и на двамата. Окей. За това. Но трябва да имаме да ти ги дам. Трябва горе в честа да ти ги дам. Не хубаво не ги надах. Вкарай и аз ще ги взема. Чак да падна. Верно, бат. Чакай. Да. 2 меча. И по една голденка. Идваш ли? Аре, то ще оправя тук пътя да му дам блокчета на тъя. Ще довършим ли тая игра или? Ще довършим, ама не знам колко дълъг ще стане клипа. Да я довършим, да не оставаме това тъпия, аз ще умря. Ако лев брат, и той ще е левцен. Идваш ли? Идвам, къде си? Горе. Горе ли си? Окей. Нещата ти в честа. Окей. Взели ги? Да. Аре да ходим към мидъл, аз чакам на медузата, среща на медузата. Окей. Да чупиме его. Човек щях да падна. Не, както мисля да взем диаманти и да се направим айрон такива батки. Или? Човек, уния там трябва да ги атакуваме. Кои бе? Уния там, къде ти ги соча. Аз не те виждам. Аз не ме Да, попадна. Чао. Уния там с жълтия октопот ли, какво ли е, не знам. Те са тук ли? Те са жълтите. Имаш ли купченца? Не, те са Не, тук няма никой бе, Мислиш ли? Окей. Имам, няма купчета. Остави тогава да събираме дома. Окей, аре събираме дома. Аз ще го събирам, а ти гледай да ме правиш. Шо, човек, намери хайран меч. Да, и аз го видях и аз ще го взема сега. Аз да взимам дъмът, защото той идва. Взима ли? Да. Стой там, аз тук съм. Човек, то ми пречи. Да. Аре, бе, идиот. Човек, донеси TNT-та. Идвам. Тука. Изчезвай. Изчезвай бързо. Заминал си. О, май гад. Аз тук ще събирам голд. Имаш ли дъма? Не. Аз имам, трябва ми още един и се връщаме. Гадното е, че тук само има едно дъма, брат, пък един дъма генер. Връщаме, ти им 10. Окей. И стой да фармиш, да знаеш, чуш ли? Да, от нашия, нали? Да. Ето, човек, що аз ти ги дам ти да активираш това, тук да седа и да фарма. Окей. Ето ти ги. Хвърлям ги.
Взели ги? Да, аре да се маза да апгрейдна. Добре, аз отивам да фарма. Ама ти си апгрейдвай там. Ти стой, само ти да седиш. Да, там ще е. Аз ще гледам да не дойде някой друг. Виждам една база, където не има много. Ега им е почти като нашия. Ама не е като нашия точно. Окей, аз съм сега ще ходя си фарма. Така. Човек, по-добре и то на мидъл да го апгрейд. Когато нещо стане на макс, по-добре и то на мидъл го направим на макс. Не. Защото Изчезвай! А? Айде си иска. Идва до мен и ми взима диамантите! То ли? Давам ми го. Ще гръмна с тинтито. Така, бъди тъжен. Така, аре изчезвай. Човек. Викам, махни си, той ми даде диаманта и сега ходи като някой тъжен. Това се оправи. Сега си ходи нормално, човеко. Аз имам 2 айрон меча, аз няма да дам никакъв айрон меч на това. Колко диаманти има ли? 14. Аз имам 5. Човек има и идва един, аз се връщам. Вижте се. 14 дълма не ми се умира. Виждам му името, но не знам къде е точно. То на техния път и е много близо. Връщам се. Аз ще ги дам на тебе да го направиш на макс. Аре, изчезвай, гледай го бе! Той къде са? Ще пусна тинтито. Така. Това се връщам, не. Брат, дали го колко и просто. Пуснахме тинтито и той е зад него и си стои брат още. И той май не знае какво е това и вика... Ще скоча, окей. Чакай, ела там горе на честа, ела горе на честа. Не, то ще събира. На кой левел е? Втори. Добре, ти колко имаш? Нямам, дай бе ги. 16. Окей, сега ще трябва ми Аз още. отивам да фарме още. Оня където Стиния беше без никаква броня. Така че има шанс. Мисля, че такова ми се някой, искам да се бия. Да, Синия е... не Синия като мен. Ама те всички са по един човек, бе. Ние сме единствените трима. Синия го убих. Да, видях. Окей, трети лео на макс ни са ни диамантите. Добре, аз отивам сакам ония Синия. Това стана, бе. What? И геймери, това ще бъде за този епизод. Надявам се да сте го гледали клипа и до нови срещи. Бай!